Аз вече съм вътре и съм като оня дядката. Пак. О, тук вземам една кола, в която миналия епизод приключих. И всъщност ще я зарежа, че тук има един супер як мотор. В този сервер как може да няма нитро, Как може да няма нитро? Че е тъпо. Ой, сега тук ще направя най-голямата каскада. Момент. Ти снимаш ли? Аз вече снимам. А. Тук пак. Сигурно първият епизод пак ще се казва Ивче не мога влие в сервера. Да. Както винаги. О, фак. Сега гледай, Джеймс Бонд! Джеймс Бонд! И във водата и... Отфа. Тук има два мотора във водата. Тук единия се е гличнал. А не, двата се диспалнаха. Намерих някаква лодка. Какво? Някаква моторница. Тук под някакво... О, видях те. Аз прилитам. Полушечество. Аз каза се кача, F. Аре, бе, нищо не става. Отфа е... О, виждам те с самолета с някакъв джет. Найн, фак. Най-добиска става. О, какво ти бе? Вау, тук в тази игра даже има костенурки и рибки. В Vice City има само акули. Оле. О, тук някакви медузи. Сега си Това? по средата на океана, нали? Да. Случайно да знаеш, в Just Cause 2 мултито, там какви са тия кланове? Кланове? Има някакви кланове. О, нямам идея. Тук някакви палми има. Бързо, дядо. Я, Ивчо, къде? Ти си толкова навътре, че аз не мога да видя. Така. Не става ли се качиш на лодката, бе? Не, бе, там само обиколих я, спамех F, нищо не става. Обамисти. Тук, между другото, сега съм на някакъв плаж. Башко, Да. я отиди на бреговата линия на плажа. Аз оттам се върнах. Тоест оттам дойдох. Май. Чай, идвам с една кола. Ти стой където си, аз те виждам. Момент. Това. Това е най-епичното. Да, аз тук ще се притрепя докато тръгна. О, фак. И да. В пясъка малко може да ни карам добре, ама... Забрах, че няма нитро, как съм свикнал с нитро. Какво? Како е? Дай се кача. Секунда. Аз се качих на нея първо. В смисъл, трябваше първо да скочиш, после се качваш. И после тръгваш. Чек се. Значи shift. И гледай какво става. Али бе, коси къде е? Това е странното, да ти изглежда.
Ти нещо е. Как е? Тук са зона 51. А, Невада? Да. Пустинята. Тук като някакви гангстери само стреляме. Че, what the fuck, защо изда... като им ръци, аз съм... Какво? Какво ти шиячество? тук някъде наблизо коли има ли? Там откъдето дойдох, ама тая страна не знам. Аз отивам на летището. Чакай, я сега. Ехе, тая лодка по земята почна... Чай малко, ще застрелям. Леге, и как се мърда. Аз пък тук бах ти боса. Значи, направо ме спалва с пищак. Да, това аз имам пущак на минуто. О, не, тук трябва да бягам цялото разстояние до входа. Добре, ще скипна малко във видеото. И аз може и да съм стигнал до входа. Тук нещо лаги. Защо така? Добре. Само тук идва някакъв с мотор. Сега гледай сега. Каскадата! Яу! Момент, сега. Кое да изпробвам? Тук е сега. F. Айде. Давай анимацията тук. И бах ти празния самолет. Ето как си излеташ? Долна стрелка. Долна? Да. Добре, защо е долна, бе? Не може да е горна. Бати каскадьора. Оле, аз тук ще крашна още малко. И тук целият мап може да се вижда от всякия самолет, бе. Не целият, защото е огромен дел. Между другото, как може да се вземе джетпак? Моля? Как може да се вземе джетпак? Той има парола, но аз тук не знам как да въвеждам пароли, ако ще може. Бая. Тук съм при някакви сгради, може и да гръмна. Не се знае. Тук го доджнах като някакъв бос. И ти трябва да е в бързи яростни 90. Откъде някакви хеликоптерчета, миликоптерчета. Ушяч! Тук да мога да се отрепя.